Вие сте с Hotspot. Как се казвате, момичета? Аз съм Вяра. Аз съм Криси. Кога ще поздравите днес? Еми, всички от 51-во. Най-вече козите. Най-вече козите? Да. Това някакъв отбор ли е? Да, ние сме три кози. Три кози, да, и? И доктор Уотсън. Доктор Уотсън. Трите кози и доктор Уотсън. Ага. Това е много яко. Ти го ще поздрави. Сабрина, която не искаше да дойде с нас и шести бъклас. Да. Козите ли си или си доктор Уотсън? Нито едното. Няма ли да я вземете за коза, за доктор Уотсън нещо? Ми не. Не знам. Искаш ли си коза? Не, си. Защо? Нямам такова намерение. Защо искаш да си коза? Ами, защото това е тайна група. За? За кози. И какво става там? Е, това е тайно. Кажи де. Не може! Това е поверително. Козишки работи. Абсолютно. Добре, с коя песен да се поздравим? На Miley Cyrus, Decisions.